Остани тази нощ, тук при мен остани. Двете тежки врати любовта ни ще скрият, ще ни пазят отвън тези неми стени. За една нощ сами ще избягаме ние. Ще избягам в теб, ще избягаш в мен. В тиха златна гора ще потънем и двама и ще гоним без край оня дивен елен, който бяга в нашите сънища само. Остани тази нощ, твоя сребърен сън ще е моя загадка и дъх в тъмнина. Остани тази нощ, остани, остани и прекарай ръка по лицето ми тъмно, като в лист изпомачкан моите бръчки махни. А когато от нашите целувки се съмне и когато се вдигне небесния кош, ти излез, разкажи по най-бързия вятър за човешката обич и за нашата нощ, и ще стане по-светла земята.